Здравейте хора, днеска ще играем малко FC Mobile. Мисля да започнем с VS Attacks. Първо да вземем 200 такива розови камъчета и да започваме. Опа, има някаква за 86 враче. Буквално хора. Отбор ми 104, може да го разгледате. Ето го. Ще си преместя камерата да го видите. Ето го. Това е отбора ми. Почти 3 милиарда. Не знам на вас какво да се получава, че не ми харесва. Отбора, познавате ли Жоро? Аз също го познавам. Мога да ви кажем тук GoPro Game. С него сме приятели. И буквално нека първо да играем малко на VS Attacks. Така, отиваме 319 000 хора. Сега ще играем на видим. И така, опа! 318 000 фенове, аз съм 319, той 318, 300 фенове. Про 1, той Про 2. Нека започваме. Само изчакваме и започваме. Имам неговия отбор. 104 е моето го. Може да го гледате. Неговия 97 имам. Такъв силен отбор, също такъв слаб. Айде да ги смашкаме. Оу! Ай! Егати го! Не! Що правя с тебе? Оп, оправих та. Гората с 2. Оу! Виж хубаво. Не. Яя Торе. Не. Как? Добре, защо ме го прекъснаха? Педри. Не. Аре бе, какво правиш, бе? Ето ми на 104. Педри скоро ще го правя на 106, в момента ми на 105. Майко! Кой ми изпрати това пак? Вон той не става. Аз също колко печеля. Значи аз хора печеля поне 60 000. И буквално сега ще поиграем някой друг матч. На Head to Head ще идем. Само да се мръднем. 319 колкото бях там. На VS Attacks. Така. Давай. Опа. Майко, 96 Attacks, 94 Midfield и Defense 93. Аз съм 104. Аз съм много после. Има един мой приятел, го протегнем. Вие го познавате. Аз съм негов приятел, стоим на един чин в един клас в едно училище. И сме приятели. Всяка вечер играем Brawl Stars и FC. И искам да ви кажа, че на света на... Имате нови съобщения за мен! Вау! Сега съм да си изиграм, че ще ви го говоря. Тоест, съм да... Дайте. Айде, паците. Не!
Айде, нали имаха малко, бе. Това е Роналдиньо, човек. Хучи ми взе такова топката. Тя падат като миши тук. Аз си виждам победата. Оскара. Може да нямам лига, обаче съм много по-силен от моят приятел. Играл съм на мач срещу него и съм го бил 2-0. Той 103, аз съм 104. Не! Ето е. Той е най-добре. Фал. Не! Как? Той наистина ще се окаже много слаб. Не. Александър Арнолд. Давай! Педри! Давай! Майко. Идер Милитяо. Едър Милиано. Не. Идер Милитяо. Дай, още. Майко. Ей, се го убих. Давай! Идер Милиано. Аре, Александър! Той верна на бил много слаб. Аз затова ли го дигнах на 104? Ох, ще го правя с това, Александър. Айде, Фабио Канаваро! Браво, Канаваро! С главичка. Беркамп! Него тук са много силни. Хора Беркамп. Yes! Тихо, баки. Тихо. Баци, дърти басуни. Защо са? Вече ги бият 2-0, буквално те... Аз играх срещу същите! Аз буквално играх... Сега не мога кажеш това не... Това е техния. Да, човек, те буквално блъскаха като лудо куче. Да, но аз съм спорестен. Това не е хубаво. Имаме още една 45-та, така че да започваме. То ми на 104-ти, надявам се да... Аз ще кажа съм ти. Опа! Фабио Канаваро на мен ми е много добър... Не! Искам Фабио Канаваро да го направя на 102-ри. Малко трябва да си взема... Нека скажи, трябва да взема 2, 3, 4 мача да го дигна на 102-ри. Как ми влезна, човек. Това е, че не е честно. Опа, Арнолдиньо се маха некти. Той без Сатия са слаби тук, без Роналдиньо. Нямат шанс. Без Роналдиньо шанс нямат тия ботки. Оп, минахта. Майко. Всички ще минавам като луди крави. Майко, вкарай. Това не е честно. Торе. Аз ще простя. Аре, Педри. Аре, много си тъп. И знае, че ще закри камерата, но просто не можех да видя какво правя. Не. Защо не подаваш, бе? Аре, бе! Едрик, той е много прост. Той е освен че черен и дребен, много тъп. Може да е от Реал Мадрид, ама не е станал капитан. Не, майко.
Той е Робърт Рашфорд, веднага ще вкара. Аз при него проблем нямам, обаче. Искам тук да ги убия. Един път играх буквално срещу 104-ти овъраут и ги отрепах. Аз бях 103-ти тогава. Това че не е честно. Трима да му влезат на един. А не, като в Brawl Stars. Учи му бишо, че да съм убия, честно. Аз мразя да убия. Буквално хора, не разбирам защо всички играят така, че да могат да не спечелят. Някои са много слаби, да спрат отборите по-силни. Аз не съм аз виновен, че не могат да играят като мене. Да, то буквално не е много честно, ама пак да се си прави тъпичи отбори. Между другото, искам да си вземам тия. Кой че за коли вършат работа и тия вляво? Аз днеска видях. Хоп, да взимам готово. Дават някакъв за 79 синки 103. Лампард майко. Нали за 79? То тук са на... не на стърпа, съм на фитюрит. Добре. Да. Никъде го няма, чакай. Нали му дадаха, бе? Да, но то... Чакай, бе. Диего Джот. Тук 70. Лампард СМ. Мога да седи на буквално овъраута с него. Мога да стана 105 и мисля. Сега ще го купя. Много е за 80 синги човек. Какъв удар ще имам? Нищо. Дават ли ми го? Ще си го сложа. Не. Нямам. Ще да си го сменя. Аре! Ставаш по забие. Ето. Екстра тим. Така. За понеже не мога... Опа, мачерално. Ето на са. Виж колко съм взел. Много. Има хора, които не са взели 15, съм взел на... Дори на Балон д'Ора съм взел. Виж, че ми... това е капитана Робърт Рашфорд. Да, това буквално ми е капитана Робърт Рашфорд. Това беше всичко от мен. На следващия път ще играем пак и такива игри на FC, на Brawl Stars. Това беше всичко от мен, приятели. Абонирайте за канала, лайквайте, гледайте колкото се може и забравяйте към банката да се абонирате. Чао на всички!